Здравейте! Ако сте счетоводител и искате да видите това със сигурност. Днес ще ви покажа една автоматизация, която сме направили за счетоводители, която улеснява ужасно много целия счетоводен процес. В момента клиенти, които имат изключително много фактури, трябва да бъдат въвеждани ръчно в програми като Плюс, Минус, Микроивент, Стажур. Това, което ние сме направили, е автоматично да запазваме фактурите и също така да правим файл готов за импорт. В случая, това е автоматизацията, която сме направили, с конкретен имейл изпращаме фактури, няколко на брой, за тази компания, тази година, този месец. В общи линии така се организират папките в повечето счетоводства. Изпращаме имейла. И ето какво се случва тук. Всъщност търсим дали има клиент с такава папка. Всичко се разчита от самото заглавие на имейла. Ако има такава папка, се влиза в нея, ако не, се създава. Същото и за годината, същото и за месец. И в общини всички документи се събират на едно място в Google Drive и по същия начин с OCR извличаме текста от фактурите, минаваме ги през AI агент, който всъщност попълва таблица. И сега ще се влезнем в примерния драйв, за да ви покажем. Тук имаме няколко примера. Сега трябва да излезне счетоводен пример като нова компания. Изчакваме и всеки момент ще се появи. И тогава може да влезем в самата папка и да видим как са се създали папките и съответно къде са запазени фактурите. По принцип автоматизацията е почти веднагическа. Ето, счетоводен пример се казва фирмата, 2025 година, юни месец и сега тук ще запазва фактурите. Ето почват да се пълнат по една и после ще обнови табличката с цялата информация. Тази таблица може да я направим изцяло къстъм, така че да пасва на вашия софтуер. Но трябва да изчакам още минутка-две, за да ви покажа целият процес. В момента това, което сме застроили в таблицата е да извади invoice number, invoice date, total amount, от кого до кого. И сега трябва може би още минутка-две, за да се попълни самата таблица. Да. Още не е апдейтната, отнема малко време. Но хубавото е, че с този файл може да се експортне в Excel и лесно да се налее в съответната програма. И ето, както виждате, изводил invoice number, invoice date, total amount, от кого до кого, заедно с номерата на компаниите. Това е нашето просто решение за автоматизация. Ако представлява интерес за вас, аз пак се казвам Матио от Automate My Business AI. Свържете се с нас и може да ви помогнем да автоматизирате голяма част от вашите процеси дигитални.